Здравейте, TikTok нещо да направи нещо като ревю на тениските на Sensei LabT, така че нека започнем. Не можа. Още не отворих. Малко пристигна и нека да я разопакуваме, хора. Почваме с първата тениска и с моделът Ахил. Тук отпреде с бажа с снимката, нали, с това на Sensei. От задния врат е Ахил, нарисуван лично от Sensei LabT и пише I will win, нали, аз ще победя. Много готино, брат. Браво на Sensei! Тая тениска е за мен, аз ще се опичам. Има още една. Да изпробваме. Виж сега каква магия ще направим. Бам! И ето. Те са оверсайз. Рочно си поръчах S, защото са оверсайз, нали, са големи. Това не обличам много, но си поръчах S. Ето от задия как. Лично на мен много ми харесва. И да, апрувнато. Втората тениска. Това е моделът Time и е с яка мацка.